Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлава в нашия канал. Днес ще разберем какво ще прави вашия любовен интерес на Свети Валентин. Тоест, ще разберем с кого ще го прекара, дали ще е с приятели, дали ще е с любим човек и евентуално дали този любим човек ще сте вие. И може да излезне енергията, как ще се чувства всъщност от цялото това усещане. Значи аз не съм се приготвила избори, затова пък ще направя три купчинки с по няколко карти и ще си изберете от тях. Да видим какво ще прави вашият любовен интерес на Свети Валентин, с кого ще го прекара. И ще бъде ли щастлив от това прекарване? За избор 2, с кого ще бъде вашия любовен интерес на Свети Валентин? Щастлив ли ще бъде? За избор 3, с кого ще бъде вашия любовен интерес на Свети Валентин? Щастлив ли ще бъде? Готови сме с трите избора. Така, сега ще издигна да го видите. Ето ки. 1, 2, 3. Това са трите избора. С кого ще бъде вашия любовен интерес на Свети Валентин? И дали ще бъде щастлив? Как ще си прекара? 1, 2, 3. Започваме сега с кручета на енергията за избор номер 1. Кого ще бъде вашия любовен интерес на Свети Валентин? Щастлив ли ще бъде? Сега, това, което виждаме при вашия любовен интерес, той определено не е от хората, които почитат този празник или имат някакъв афинитет и отношение към него. Малко излиза като да го проспи от гледна точка, че изобщо няма никакъв ентусиазъм да го празнува и сякаш някакви други неща са му в главата и в мислите и съвсем не му е до Свети Валентин. Сега ще видим, тук има две енергии, които трябва да подчертая. Сега, интересното ми, вижте сега как се появява енергията. Вашия любовен интерес за една част от хората ще си го прекара в къщи насаме и ще си го проспи, в буквалния смисъл на думата, опитвайки се да игнорира, неглижира този празник и все едно, че не му пука, не го интересува. Обаче за друга част от хората, този човек действително ще има много голямо желание да прекара Свети Валентин с жена конкретно излиза, защото излиза мъж, който кани жена. Което означава, че вашия любовен интерес ще покани или вас, или друга жена, която има интерес към нея. Ще й пише, ще й се обади, за да се видят и да излезнат. Не мога да кажа дали ще сте вие, но мога да кажа, че това е жена, която той много харесва, жена, която така мисли за нея, и жена, с която определено би искал да празнува, обаче не Свети Валентин, а празника на виното. Така излиза. Тоест, означава, че пак може да сте заедно, но нали да празнувате по-скоро празника на виното, а не на любовта. Обаче имаме две групи хора. Едната група хора е човек, който много му се иска да е с дадена жена и да й се обади, но няма да го направи. И другата група хора е с мъж, който наистина иска да прекара празника с дадена жена и ще под претекст, че ще празнуват Трифон за Рязан, ще пише, ще се обади или ще поздрави дори. Затова бих казала, че ако сте в групата, в която мъжете са по-смели,
и вие сте тази жена, за която мисли, то ще бъдете заедно с Свети Валентин, но ако не сте вие тази жена, този човек или ще си прекара с друга, или ще си остане в къщи. Ако има друга и той има такъв ентусиазъм да е с нея, знаете, че вие нямате шанс. Ако вие сте тази жена, браво, защото се очертава да има успехи за напред. Това е енергията по избор номер 1. Сега, избор номер 2. Къде ще прекара Свети Валентин вашия любовен интерес? Как ще се чувства? Вашия любовен интерес ще прекара Свети Валентин с любимия си човек. Ако това сте вие любимия му човек, то очаквайте романтика, изненади и така много хубави емоции да имате. Дори може да има и нещо като серенада, като някакъв подход, който да ви изрази любовта си по творчески начин. Определено вашия любовен интерес, без значение дали е мъж или жена, ще прекара със своят любим човек, Свети Валентин, и ще се чувства прекрасно, като това може да бъде преход и за едно задълбочаване на взаимоотношенията. Ако вие сте вече с този човек и сте се разбрали, да, ще прекарате прекрасно, но ако не ви поканят, знаете, че вашия любовен интерес има друг любовен интерес и това не сте вие. Прекрасно прекарване, много хубаво, много желано от двете страни и пълно с положителни емоции. Нещо друго трябва да знаем по избор 2. Това е много важен момент, този Свети Валентин, за вашия любовен интерес, защото той определено ще се постарае да направи добро впечатление и да настъпи промяна в взаимоотношенията с човек, който наистина има така чувства, емоции и желая да се задълбочи. Ако това сте вие, супер. Ако не сте вие, определено бих казала, че този човек си е намерил своята половинка. Това е енергията за избор номер 2. И да видим енергията за избор номер 3. С кой ще прекара Свети Валентин вашия любовен интерес и ще бъде ли щастлив? Тук отново енергията е много хубава и любовна. Особено мъжете ги виждам в активната роля на тези, които организират така било вечеря, било нещо свързано с някакъв вид материално преживяване. Може да е освен вечеря някаква активност, която е свързана дори с пътуване, екскурзия. Имаме мъж, който кани жена и се опитва да й предостави така най-прекрасното преживяване. За много от хората по избор номер 3 може да има нещо свързано с арабските страни, защото тук енергията е много така наситена с нещо като Дубай, нещо като Йордания, такъв тип енергия има, където хората да са по-далеч, да е приповдигнато, да е така интересно за тези, които ще пътуват, за тези, които няма да пътуват, отново някакви забавни неща, които да се правят и за които мъжът да е подготвил нещо като сценарий, да кажем, програма. Вижда се, дори предложение може да има за или за брак, или за задълбочаване на взаимоотношенията, тип заповядай, искам да живеем заедно, ела при мен. Тук нещата стават сериозни, така бих казала, така че вашия любовен интерес ще прави някаква сериозна крачка към по-дълбок етап на обвързване. Ако вие сте заедно, то очаквайте прекрасна изненада в тая посока. Ако не сте заедно, очевидно този човек си има някой предвид, с който иска да празнува Свети Валентин и с който иска да има дългосрочни взаимоотношения. Да подчертаем нещо друго, трябва ли да знаем? Тук се завихри една друга енергия, свързана с... Ако вашия любовен интерес е в любовен триъгълник и избира между вас и друга жена, той на Свети Валентин ще избере с коя жена иска да остане. Което означава, че това е по-скоро за типа взаимоотношения. Имаме две свободни жени и един свободен мъж. Мъжът има взаимоотношения и с едната, и с другата. И той трябва да избере с коя ще прави по-сериозна връзка.
по-скоро такъв тип любовен триъгълник е, в който всеки е сингъл. И това, което се вижда, че Свети Валентин ще бъде крачката на мъжа да избере с коя от двете жени да бъде. И тази, която покани да празнува с него, тя ще бъде неговата избраница. Така че ако са в такава ситуация и не ви поканят вас, значи вие не сте неговата избраница. Но ако ви покани вас, значи тук става въпрос за нещо сериозно. И нещата тръгват в градация за вас двамата. Това е енергията за избор номер 3. Прекрасен празник, желая на всички. Имайте любовта, която мислите, че заслужавате, защото човек има това, което сам мисли, усеща като лимит, като граница, че заслужава. Така че нека бъде според вашето усещане и потребност. Благодаря ви, че бяхме заедно. Блест лав!